plenty more. You're my hope for the night. Give me more. Ако все още си задавате въпроса дали е възможно, въпреки бързо развиващият се пазар в град Пловдив, да притежавате апартамент в нов, модерен жилищен комплекс на цена под 56 000 евро, се радвам да ви уведомя, че това все още е възможно. I believe by the lies, but your body be smiling, no. Комплексът е от доказан инвеститор, намира се в квартал Струмила и ще се състои от 2 сгради, всяка една по 4 етажа. Ще разполага с озеленен двор, зони за отдих, 24 часа видеонаблюдение, подземен паркинг и всички нужни удобства. I'm out of control, I can't adore you. Апартаментът е ситуиран на втори етаж с площ от 51 квадратни метра със следното разпределение и се намира в един от най-озеленените райони на град Пловдив, в непосредствена близост до автобусна спирка на градския транспорт, магазини, училище и други. А ето и най-добрата новина. Имота може да закупите с банков кредит с само 30% самоучастие на предварителен договор. Разполагаме с още имоти в комплекса с различни квадратури и разпределения. За повече информация, моля, свържете се с нас. Keep it been, I'm a poco. Pull you in and walking.